време от годината, в която много отбори се борят за едно – Шампионската лига. И те искат с тази купа, за да станат най-добрите отбори в света. Но има някои отбори като Young Boys, Genk, ПСЖ и Union Берлин, които никога досега не са печелили Шампионска лига. И точно за това. Но има и още. Точно заради това. Здравейте хора, както разбрахте от вътрешния глас, днеска ще пробвам да спечеля Шампионската лига на някой отбор, който никога не я е печелил. И няма да ползвам ПСЖ, защото ще е много лесно. Ще го направим ужасно за нас. Ще бъдем с Young Boys. Ще бъде в няколко... Това ще бъде поредица. В смисъл, да. Добре, да ви... Отборът ни е... В групата ни е хубава. Не е трудна, като изключим Манчестър Сити, но нека изгледаме първият матч. Вау, да. Ще покажа само първият матч, а през другите ще ви показвам само резултатите, докато не минем групите. И почваме срещу Genk. Ще бъде ужасно. Защо ли го правя точно с Young Boys? Дано им става в отбора за нещо, защото ако са 60 оверала, аз просто ще квитна това предизвикателство. Давай! Давай! Добре, слави се. Ох, супер, ние сме по-силни. Оплаших се много, че сме по-слабите. И както виждаме, Young Boy с топката, този дрибъл. Този дрибъл горкият. И гол на Елия. Това е женско, именно както и да е. Гол в 5-та минута, 73 оверал, изненадан съм между другото му. Ма тези защо се хвърлят, човек, така? Ох, добре. Ау. Това заболя. Защо ми се струва... Дуспа? Какво? Натам. Оу, какво добро спасяване. Нямам думи просто. Органик паска на Елия. Елия на Итен. Итен, моля, не опитвай да стреляш оттам. И защо опитваш? И... гол на Исаме в 20-та минута. Аз малко не разбрах какво се случи. Мисля да гледаме повторението. Добре. Той го спаси. Аха, окей. Ясно. И Какво правиш? Това ще е ужасно. Ужасно от всякъде. Сор. Оплаших се, че има сон. Той... Защо има толкова голям пейс? Тъжен си. Смисъл. Ау. Колко ли му е тъжно на този от Genk?
на органик. Яде органична храна. Това беше ужасно. Окей, пак в органик, моля те да не стреляш. Окей, подава на Итан, който естествено ще стреля. Вкараха 2 гола. Моля, не се излагайте сега. Този защо връща? Просто понякога се чудя на отборите. Какво? Буквално той си вкара автогол. Добре. Итан. Не, защо подавате на вратаря? Не схваща. Защо вратарят изведнъж от вратар стана нападател? Някой може ли, моля, да ми обясни? Аз не схващам какво се случва. Гол ли се очаква да вкара? Какво? Какво се случва? Да, искат да вкара гол вратарят. Обаче той е супер бавен. Това е най-ужасното решение, което съм виждал, че някой е взел до сега. Органик, Имери. Кой си ти бе? Нали защо пък да не отида в публиката? Какво толкова ще стане? Защо ли? Защо? Ау. Какво? Айде сега не го спътнаха толкова много. Итан. Няма защита, бърза! Тичай с 300! Итан, тичай. Ма какво сега бе? Итан Хазард. Не е Хазард. Радвам се, че не го вкара. Щеше да е доста засрамващо, ако питате мене. Паскаме на Елия, звездата на класа. Бум. Ла-ла-ла-ла. Когато си тъжен. Органик. Какво? Защо? Какво и защо? Насаме. Кой е насаме? И ето, видяхте. Сега просто ще ви казвам резултатите. Мерси. До след малко хора. Следва срещу лайк. Добре, честен съм. Не знам как, но някак Young Boys биха Лайпциг 6-0. Да видим срещу кой ни е следващия матч. Не. Срещу Манчестър Сити. Нека се започва се. Добре, очаквано изгубихме от Манчестър Сити, но трябва да признаете, че сме се справили доста добре. Вкарали сме им цели 3 гола, за разлика от тях 5. Да. И следващия ни матч е срещу пак Лайпциг. Добре, няма проблем. И добре, хора, доста очаквано. Бихме Лайпциг 5-0. И да видим срещу кой ще ни е следващия. Няма ли в тази група отбор на име Генк? Искам да питам. И колко време е една групичка? Да, това сега. Сега това. И матч Day 6 трябва да е последният.
неочакващо добре са се справили моите момчета. 4-4. Това е идеално. И последен матч Day 6. Благодаря. Да, супер. Последен матч е срещу Ген, нали? Последен матч. Да. Искам да видя обаче и в другите група H. Очаквано. Група А ме интересува. Група Б, Арсенал, Севиля на второ място. Реал Мадрид, естествено, мисля, че е очевидно. Интер, Реал Сосиедад, Салцбург. Интересно. Как Атлетико Мадрид са на второ място? Няма да коментирам. Значи, не знам дали следите истинския футболът, нали, Шампионска лига, обаче са подредени точно както са и в момента, което е доста впечатляващо. Ето ни нас и група Хашпак. Да. Така. Шахтар. Бум. Добре. Да си се връщаме към нашата група. Генг. Ще ви кажа крайният велик резултат. Приятели, тотално разбихме Генг 9-0. Чудесно. Просто чудесно. Айде, нокаутите. Да видим. Ще бъдем срещу Порто. Няма проблеми, никакви. В следващия епизод ще гледаме пълните мачове от нокаутите и квотърфайналите. А това беше всичко за днес. Чао!